аз съм Цветан и вие сте в канал Цветан 134. И днес ще имаме гост. Първият ни гост, хора. И се казва... Алекс. И ние сме едни много добри приятели, които играем Brawl Stars и днешното видео ще бъде за Brawl Stars. Това няма да сме прото, просто се забавляваме, нали? Да. Добре. Дано. Айде, да почваме. Да знаете, това ми е май второто гейминг видео. Първото беше на Room Smash. Беше много яко. Ние разрушахме стаи. Даже мога да направя втора част. Даже когато стигнем 50 абоната, мога да снимам на живо. Ако искате, да. Тогава мога да снимаме с Алекс на живо, когато играем Brawl Stars. Ако изобщо... в коментарите, ако искате. Да. Трябва вие да се абонирате. Всичко зависи от вас, хора. Защото аз още нямам един абонат. Аз имах един... Ако стигнем 100 лайка, ще снимам 20 лайка, ще снимам още едно видео с Алекс. Алекс, те побиха ли те? Да, гейминг. По принцип ние се снимаме двамата гейминг видеа. Повечето време. Така че да. А сега да не си мислите, че съм в час, аз сега съм навънка. Просто не съм на занималния, хора. Да не пишете... Вие да не... Какво? Да. Да не ни съдите. Мале! Майко. Не, чао. Бегай. Майко, защитавам те. Аре, разкарайте се. Само че аз не мога да качвам повече от 15 минути, така че видео, че ни е около 15 минути. Искаш ли? Айде, моля. Какво да правим? Play again, да. Айде. Трябва да си имам около 14 минути някъде. Имаш ли проблем? Добре, ако искаш, даже някой път мога да се регистрирам и да правя повече от 15 минути. Това ще е добре, около 30, няма да е зле. Да. Ние сега сме навънка, да не пишете в коментарите, защо ли гледате на час? В час. Еми хора, ние сме пети клас, какво искате? Ние сме дечица. Алекс, убиха ли те? Да. Аре си свиркаме. Добре, хора, моля ви, абонирайте. Аз още нямам никакъв абонат. Даже и той мога ви каза, че ще правя яки видеа от сега. Аз имам и предишен канал, не смейте да го търсите. Защото той вече не съществува. Да. Аз проверих. Не смейте да го търсите, че не знам какво ще стане с мене. Мале. Идваме! Хопа! Убиха ме! Чао! За него само че... Майко ми. Нищо, второ място, айде. Добре, хора, за малко излязохме. Имахме една работа. Така че, да. Чакай, може само да видя на нещо. Добре, още малко ще взема стартър. Ай, хора, не знам дали знаете предишния ми канал, но преди снимах пак Brawl Stars, само че много малко видеа. И помните ли тези славни дни, когато имаше боксове? Да си ги спомняте. Или чакай май, нали? Там, където излезна сам и нямаше боксове. Да. Значи тогава не съм играл с боксове. Сам? Да, когато излезна сам. Сам имаше боксове. Да, помня. Беше славните времена. Само че аз сега съм в друг акаунт, че последно време престанах да игра, но един мой приятели, който участва, Алекс, искаха да я почне да игра. Борос, защо не? И почнах, да. Имам Legendary. Бролели. О, не. Помощ страшно велико. Къде си? Виждам къде си, май. Идвам. О, не. Идвам! Алекс, не. Yes. Така се това за тебе. Чакай. Това е хубав скин. О, не. Това за тях. Спрете. И ти ли го имаш това? И аз го имам. Нали е много як. О, не. Идвам за вас. Аз съм като жатваря.
Идвам за вас. Това е клон, май. Не беше клон. Второ. Вярвам в тебе. Чакай, 11, 10, 9. Можеш ли да избягаш? Ха-ха. Я го кажи пак това. Чао. Я го кажи това пак. Чао. Не. Идвам. Не. Спокойно, ето ме. Не съм си използвал гаджета нещо. Не видим ли си? Трудно е. Гадост. Нищо, второ място. Ще го караме само на второ място. Май така ще правим. Не те плетиха. Добре, още малко ще имам 500. Знаете, това ми е... Ако това видео стигне 20 лайка, ще правим видео на Among Us. Обещавам ви. Дори ако няма 20 лайка, пак ще правим. Не ме интересува. Да. Трябва да... Ама ако има... Виж сега, като стигнем... Ако стигнем 100 абоната, искам да ви направя една изненада. Ако искат... Даже сигурно Алекс я знае. Ще направим лайв. Не. Да, ще е лайв, но и нещо друго. Само че си замълча. Добре хора, ето ме, мали, за малко се включих. И аз му обсъдих изненадата. Аз вярвам, че ще умрем. Той се съгласи да направим тази изненада, ако стигнем това число. Според някои мои приятели това е невъзможно, ама, както аз казвам, нищо е невъзможно. Добре. Да, всичко е възможно. Аз пък обратното го казах. Ама все пак, това е предносно, имам предвид, не можеш да скочиш просто така вече си на луната. Аз съм дет. Бегам. Да, четвърто място. Добре, ето му отварям стар дроп, рейер, за жалост. Ама, това пак става. Не! Ще да падна. Малко гадно, ама... Мале, виж колко много, малко... Чакай, че го имам дори да ми е 49, това не е ли странно? Наистина. Добре. Седно. Ето е тя. Оп. По нещо такова. Имам мисия на Brawl Ball, така че да я правя. Дарио е много добър на Brawl Ball, така че да почваме. Добре, казахме ви за едната изненада, ама другата няма да я кажем. Не в YouTube. Да, бе. Може. Дай първо да го свършим това. Пускай. Малко прекъсвания ще правим. За такива неща, нали същите? Защото само трябва да снимам само 15 минути. Това малко нечестно според YouTube, според мен, спрямо YouTube. Мале. Бързо, вкарай! Не, крива работа. Искам да... Не. Ще правим паузи, защото трябва да правим... Трябва. Едни решения трябва да взимаме. Да, защото и се изненадате и такива неща. Да. Тайни работи, в които вие не трябва да чувате. Да. Да. Чакай, къде го става това и токая. Не, забрах, че там... Съм с Пайпър. Тя дори не е за Brawl Ball. Верно е. Защо? Не. Защо чак сега го... Не забравяй, че играем за забава. Да. Ама все пак ще е хубаво да спечелиме. Аха. Аз много не харесвам Brawl Ball, ама... Yes. Чао! Не точно чао. Браво, бе! Ти как го доджна? Нали? Отида към мене, само че аз го дочнах. Добре. Можех да убия никой. Не. Бързо. Не мога. Аз не мога. Имаме още 30 секунди за... За 30 секунди може да вкараме. Не. Аз съм дет. Давай. Не, много съм смотан. Няма, спокойно. Мале, добре, че го изтърля. Добре, нямаме шанс. За 15... Всъщност имаме шанс. Само трябва... Ако онзи успее. Или аз. Не, Загубихме. 2, 1. Път да отваряме. Хора, сега ще отваряме малко, сигурно. Да. То отваря. Митик! Дай се го отворя.
скин на Пайпър, кой е той? Розовия. Нищо, Алекс. Пак е нещо. Да, пак е нещо. Радвам се. 1000, ма не ти аре. Чакай, мога да купа нещо на... Мога да купа нещо на Едгар. Да, на Едгар, яде. Да, чакай. Той ми е макснат с хора. Чакайте, или да събирам за ето този. Чакай, аз мога го купя, бе. Стой, сега ще покажа по-хубавия. Ето този е по-хубавия. Аз тук вече го имам. Много съм смътан. Ама все пак. Добре. Сега. Аре, не играем на Brawl Ball, моля, аз тук съм много студент. Айде. Вземи някакъв хубав, ако сме на Brawl Ball. И хора да ви кажа, че Алекс е голям късметлив, защото той още откакто е излезнал кит, си е купил Brawl Pass-а. И от сега си ги купува и направо аз му завиждам. Според вас, хора, пишете в коментарите ли тъпо вече Brawl Pass-овете да се купуват истински пари. Това според мен е малко тъпо, според тебе. Да, верно си. 15 лева все пак. Сега ще рискувам и ще игра с Мелоди. Сигурен ли си? Да. Той някой каза, че е добре на Brawl Ball. Да, добре, защото с трите ута може да се изстрелиш, да отиваш да се изстрелиш. Това е добро. Хора, това е за първо видео, все пак за гейминг с друг. Добре за сега. Забравих, че то съществува. Даже ако искате, може да правим челенджи с Алекс, примерно да не говорим или такива неща. Само, че трябва да са в четвъртиците, защото тогава като ни... Браво, бе! То тогава имаме по-малко часове и ще имаме повече време. Да, много повече време. Много повече. И че трябва да се регистрирам за повече време, така че очаквайте нови неща в този канал. Ще го каза в канал. Добър си. Пазят от Сквик. Мале, колко добре го вкара. Поне втория Brawl Ball спечелихме. Много добре вкара всъщност, не мислиш ли? Аз сега всъщност събирам за Мелоди. Аз отказах от Крол, не знам защо, ама исках Мелоди за това. Така че... Само вземаме Мелоди и събираш за Крол. А в момента аз събирам за шпонет. Трябва ни още 2 минути, трябва да приключим някъде там. Ще се регистрирам спокойно някой ден. Имаме сам, той добър ли е набрал? Чак, той може да защипва, това е хубавото. То сам има много ултове наведнъж. Все едно. Сам, нали? Сам. Не! Мале, колко добре го убих. Сори, това не е за вас. Аз се защитавам. Къде? Мале, колко добре го направи. Защитавам те спокойно. Вие Алекс ли? Защитавам те. Мале, колко добре го вкара. Ти много добре ги вкара с Мелоди. Да. Едгарче мое. Да, това не знам, що го казах. Тук що ми хрумна. Мечката нещо не ме кефи много. Сега, ако заради тебе загубиме, самче, аз те пазя. Пазя те, не знам къде ходя. Не. Гадина. Не, убиха ни и тримата. Сега ще стане страшно. Не, няма ви позволиме просто така. Не, защо ми изстрелват там? Ние скоро след една минута трябва да свършваме. Хора, това си е добро видео за сега. Даже мисля после да покажа на Алекс каква тази игра Room Smash, ама ние загубихме. И това беше за днешното видео. Благодаря ви, че гледахте и се абонирайте и коментирайте. Лайкнете го. Да. Ако добавиш в коментарите. И дайте ни един лайк, защото ние загубихме все пак. Много сме... Да. И така че с вас бяха Цветан и... Цветан 1, 2, 3, 4 и Алекс. Чао!